за пета поредна година. Балет Вале открива едно доста престижно мероприятие в нашата страна, Виенския бал. Как беше тази година? Престижно, както всички години преди това. Сега Виенски бал е светско събитие, но до голяма степен то си е и политическо събитие, защото там се канят всички дипломатически представителства в България, много от тях присъстват. Много известни австрийски фирми имат представители на този бал, т.е. до голяма степен това се излиза извън рамките на светското събитие. Затова поканата за нас е така престижна, тъй като самото наименование Виенски бал е нещо, което в цял свят означава наистина много подбрано общество, прекрасна музика и много добра артистична програма. Това е навсякъде е така. С какво си представихте нашите момичета на Виенския бал? Подготвихме специално един валс на Йохан Штраус "Сутрешни вестници", което според мен направи много по-силно впечатление от обикновено, защото този танц този път беше сюжетен. Опитахме се да разиграем една сутрин на Виенски площад, момента, в който хората се раздвижват, тръгват на разходка, майките с децата, младите девойки, появява се един глашатай с вестникарчета и показват сутрешните вестници. И танцът се развива около това, как се разиграват новините от вестника на площада. Вестникарчетата разказват какво има във вестника, накрая се скарват за вестниците. Има и малко кръга и един голям валс на това. Дори на Виенския бал бяхме направили според мен много сладко нещо. Излиза българо-австрийски вестник веднъж месечно, който тук що беше излязъл малко преди бала. И всъщност вестникарчетата в момент, в който нямат танц е доста дълъг, активен танц на сцената, раздадаха по масите по един брой от този вестник, което беше сладко като цяло и всъщност танцуваха накрая с последния брой от този вестник и го скъсаха, карайки се за него. Така беше много интересно, наистина. Много красиви костюми направихме, много хубави. Те са много различни за всички дечица, много истински. В тази връзка, значи, сте били доста артистични дечицата. Абсолютно. Как всъщност подготвяте костюмите? Кой ви подпомага за тяхното реализиране? За реализирането никой. Общо взето си е един моноспектакъл. Трудно ли е всъщност финансовото? Финансово за нас не е трудно, тъй като ние имаме едни доброволни вноски месечни от децата, които отиват само за това нещо. Ние сме на учителски заплати с репетиторката ми Даниела Методиева. От тук нататък всички приходи отиват наистина за обслужване на дейността, благодарение на което факта, че имаме страшно много деца, ние имаме не по-малко от 100 деца годишно. Дори и с тази малка месечна вноска ние успяваме да си поддържаме един прекрасен гардероб. Мисля, че го правим разумно. Знам откъде да купя най-ефтините путове в София, поръчвам си и така нататък. Всичко е въпрос така. Знаете, българин от нищо нещо прави, така ние сме въплъщение на тази поговорка. Казахте около 100 деца, но за това възраст? Най-маличките са 5 годишни, рядко взимам на 4 годинки. Най-големите са 11 клас в момента. За първи път нямам 12 годишни тази година. В принцип, изкарват докато завършат децата. Понякога и след това. Продължават ли да се реализират в тази област, този вид изкуство? Да. Имам едно момиче, което учи в надпис театър на движението, която всъщност, кандидатствайки, е приета с най-високия резултат. По-висок резултат от момичета, които са завършили Бургасското училище, което е много добър резултат. Елица Бонева се казва, тя е вече трети курс. Има момиченце, което учи в Нов български университет миналата година. Яна Грозданова в театър на движението. Луиза, която е актриса в надпис, но пък до
голяма степен, според мен, и балета е помогнал за това развитие. Той си има момичета, които... Стяга ли балета по някакъв начин младите момичета? Много. В какъв смисъл може би по-отговорни да бъдат по-дисциплинирани? Точно. Може би отговорността е едно от основните бонуси, така да го наречем, който получават децата в възпитанието си. Балета учи на много дисциплина, много отрано, много организираност, как да кажа, то е много интересно на самодисциплина, на самообучение, на това да си пригутнеш моментното настроение, моментното желание за нещо, за някакво удоволствие, включително и от това, че от мънички започват да се контролират и какво ядат. Тоест те каляват волята си от малки по желание. Тук е само по желание. Няма никакво насилие. Аз не съм се навела да натисна едно детенце, за да го разтегна повече, както се прави на много места. Всичко, което тези деца са постигнали тук, е наистина с много желание. И резултатите са наистина големи. Като му покажеш на детето докъде може да стигне, той иска и повече. И общо взето това е начинът. Има ли бъдеще балета в Перник и страната? Доста трудно. Дай Боже. Дай Боже в тази страна да има бъдеще културата по принцип. Да. В Перник определено, да. Балет е с толкова голяма традиция. По принцип началото е толкова силно от госпожа Елка Полянова, която днес има рожден ден, да кажа и да я поздравя, моята учителка и създателката на тази школа. Толкова силно начало, което не е имало, предполагам, че знаеш, в годините не е имало слаб момент на тази школа. Надявам се, че ще е така и завинаги. Вие имате деца, които обучавате и столицата. Има ли разлика между децата в Перник и в столицата? За съжаление има голяма разлика. Мен не ми се ще е да коментирам, това са деца. Децата в София живеят много трудно, според мен. Те са много подложени на много по-голям стрес. Много по-трудно се организира там едно детенце да намери най-доброто място и да учи в него, докато тук мащабите са по-малки и този дом всички го знаят това място. Ако детето иска да играе балет, те ще го доведат тук и знаят, че това е място, където могат да разчитат за качеството на обучението. Там има много и сред многото ти трудно избираш най-доброто, а и да го избереш може да се окаже не по възможност да стигнеш до него в определеното време. И според мен децата много страдат от това нещо. Но пък от друга страна, децата там са много по-съвсетни, много по-рано, не разбират, как да кажа, повече амбиция имат в по-ранна възраст. Так нещата се компенсират. Общо така е. След Янския бал заваляха предложения за работа. Веднага след това се обадиха от застрахователна компания, австрийска. Може би не е добре да казвам името. Голяма застрахователна компания, която организират раздаване на годишни търговски награди в Кемпийски, подобно на Виенския бал събитие. И казаха, че искат точно тези деца. Ми стана много забавно, когато госпожата, с която разговарях, аз казах, понеже вечерта, искате ли по-големите момичета само да танцуват? Тя каза, не искам точно тези деца, точно с този ден, точно с тези костюми. Така и плюс още 2 танца. Това е събитие, на което досега са канили винаги класически изпълнения, музиканти, софийски солисти, доколкото разбрах, са били досега. Факта, че канят един детски балет, според мен е много показателен. Аз ви благодаря за този разговор и екипа на Перник Фото ви желая много успех.